Здравейте, приятели! Добре дошли на нашето специално събитие, посветено на 30 годишнината на Двея България. Благодарим ви, че сте част от това вълнуващо пътешествие с нас. Тази томбола е нашия начин да кажем благодаря за вашата лоялност и подкрепа през всички тези години. Всички вие, които се регистрирахте, вече сте част от това вълнение. Днес ще изтегнем 30 късметлии, които ще спечелят страхотни награди. Награди са следните: 3 парични ваучера на стойност 300, 500 и 1000 лева, както и 27 електронни ваучера за отстъпка в нашия онлайн магазин. Както виждате, в нашото колело на късмета са имената на всички участници. Правилата са прости. Аз ще завъртя колелото, то ще спре на името на печелившия и ние ще го обявим на живо. Готови ли сте? Да започнем с първата награда — ваучер с отстъпка 30% за нашия онлайн магазин. Така, печелившия Александър Минов. Следващия ваучер отива при Лидия Лазарова. Третия ваучер е при Антон Канчев. Следващия ваучер Марин Георгиев. Следващия ваучер отива при Дарий Господинов. Следващия ваучер Христина Симеонова. Следващия ваучер е при Данаил Генов. Следващия ваучер отива при Биляна Христова. Следващия ваучер е за Таня Валентинова. Следващия отива при Йордан Стоичков. Следващия е за Татяна Цветкова. Следващия ваучер Велизар Чандър. Следващия ваучер е Ангелинка Атанасова. Следващия е за Велин Пеев. Следващия ваучер отива при Николина Димитрова. Следващия ваучер е при Цветелина Миткова. Следващия е за Калинка Петрова. Следващия печеливша е Мариана Гълъбова. Следващия е Джемиле Зюфтю. Следващия е Мария Кънчева.
следващия печеливш е Ангелина Ангелова. Следващия Дарина Иванова. Следващия ваучер отива при Ивелина Петкова. Следващия печеливш е Катрин Стоянова. Така, следващия е Митко Алфонзов. Следващия ваучер е при Костадин Патрашков. Така, и последният ваучер за 30% отстъпка отива при Методий Лозанов. Изтеглихме всички с ваучери с отстъпка 30%. Сега идват големите награди, а именно ваучер за 300, 500 и 1000 лева. Първият печеливш с ваучер за 300 лева е Наталия Манева. 300 лева ваучер. Следващия ваучер с награда 500 лева отива при Васил Долджев. И последния ваучер, най-голямата ни награда от 1000 лева, Петя Стоева. И така, 30-те късметли вече са ясни. Големи поздравления всички печеливши. За останалите участници не се отчаивайте. Скоро ще има нови изненади игри. Всички печеливши ще получат лично съобщение от нас с детайли как да се получат наградата. Моля, проверете вашите имейли и не забравяйте да проверите папка спам. Още веднъж, благодарим ви, че бяхте част от нашата 30 годишна. Останете с нас и следете нашата страница за още вълнуващи награди. Благодаря ви!